Това е 70 кила. Те са на колко са? Още гледаш срещата, бе. Те на колко кила са? Само пише след. Те са четвърти. Валерий Иванов, Филип Йовчев. Аре, баба. Спокойно. Филип е спокойно. Аре, Филип. Филип Йовчев. Тръгваш мачкаш. Време! Тръгваш мачкаш. Спокойно. Спокойно, баба, дишай. Тръгвай. Напред захвата на те. Не ръкомахай. Прибрано акците, ваникиските. Стабилен. Стоп. Добре. Давай. Спокойно, баба. Кой биша? Но ще захвати тогава. Но ще захвати. По-справен се, не дай толкова се наведеш. Добре. Контрол, куки. Тия китки не ти върши трябва. Диши, не се изправя. Не се изправя. Филип Йовчев. Кой? Йовчев. Спокойно. Не му се върши в играша. Спокойно играй. Спокойно, добре. Стабилизирай. Спокойно си стабилен. Стабилизирай. Не бърза. Диши, баба, диши през устата. Поеме си толкова. Диши, плътен контрол, куки. Стабилизирай са. Куки, не искам ръкомахане. Чупи газа. Куки, играеш играта. Контрол. Точно това е. Гана лапките. Добре, глава. Внимавай. Нищо. Търси излизане и свип. Айде, имаш, излизай. Локдаун работи. Стабилизирай са. Куките ги имаш, работи, бе. Уипъп, надясно. Газа настрани, да, изнася. Още. Дава ръка, брати под неговата. Атка. Отвътре стабилизирай и другата отдолу. Айде, Валери. Давай. Работи. Атка. Долу ще. Локдаун отпани. Пробвай да прътиш с тясно. Отпани, добре, контрол, нищо. Да, едно. Свип. Пробвай да прътиш с тясната полека не натискай. Натискай атка и пъти. Долу ще. Не бързай. Бути коляното. Ставай. Писна ръката и ставай. Стабилизирай. Спокойно, Валка. Какво правиш? С лявата врати отвътре. Стабилизирай спокойно. Внимай. По-добре подържи. Айде да. Бути. Няма там. Добре. Не локдаун, вкарай тясно. Спокойно, стабилизирай се. Сега водиш. Спокойно. Ставай. Бърка отвътре с лявата ръка. Бърка отвътре на бочиве. Давай, Валка, имаш два професии. Айде работи. Какво сте? Уипъп, локдаун. Давай. Стара лява ръка, бърка отвътре с тяга, не на главата, бе. Лявата ръка, бърка се стави. Качвай се. Стъпвай хубаво на колата. Върти се. Към него. Нямаш там. Върти го на седне. Към него. Атка. Уипа из дясна ръка. Атка. Стабилизирай се сега. Дише, Валка. Стабилизирай. Спокойно, бутен, не. Дай. Няма, Валка. Не го спой. Дай. Давай акта. Контрашпиц, Валка, само дръж контрашпиц. Давай, Филипе, ясно нищо няма в момента, нищо ти няма. Спокойно, Валка. Давай, почика ми, къде си долите? Ставай, Валери, ставай към него. Внимай, чука. Играй го това, айде. Истина към него. Още!
сивче става, дай! Дай, Филип! Дай, какво е това? Вижте, Какво е това крак? пробай толкова, като извади кръка. Извади кръка, мишицата. Тук не падиш, Ахилеса няма. Няма. Буте, изкарвай. Извади кръка, ставай. Ставай към него.